От днес до 29 март в Бургас ще се проведе традиционният държавен турнир по художествена гимнастика за приз Жулиета Шишманова. Републиканският турнир се провежда за втора поредна година. Състезанието е само за девойки старша възраст и жени. В него ще вземе участие и миналогодишната носителка на приза Жулиета Канталупи, внучка на всепризнатата гимнастичка и треньорка Жулиета Шишманова. Организатори на турнира са Община Бургас, Българска федерация по художествена гимнастика и Спортен клуб по художествена гимнастика Черноморец. Престижното състезание Спортна зала Младост откри заместник кметът на Община Бургас доктор Лорис Мануилян, който поздрави присъстващите и пожела успех на всички състезатели. Цветя от името на кмета Димитър Николов получи председателят на Спортен клуб по художествена гимнастика Черноморец Бургас и член на управителния съвет на Българската федерация по художествена гимнастика Васил Стоянов по повод 80-годишния му юбилей. На официалното откриване присъства президентът на Българската федерация по художествена гимнастика и член на техническия комитет на Международната федерация Мария Гигова, вице-президентът на Европейската федерация Мария Петрова и Кристина Гюрова, дъщеря на Жулиета Шишманова.